Корелационен анализ, коефициента на рангова корелация на Spearman с IBM SPSS Statistics 19. Задачата е по данните от файла HBAR 200 да се установи силата и посоката на зависимостите между следните променливи. Продължителност на търговските контакти, което е променливата X1, Customer Type, оценките за реклама X10, за нови продукти X15 и вероятността да се направи поръчка, променливата X21. Както и при корелационния анализ коефициента на Пирсън, алгоритъмът е Analyze, Correlate, Bivariate. В отворилия се диалогов прозорец трябва да зададем променливите величини, като ги изпратим в екрана в прозореца Variables. Избираме последователно Customer Types, реклама, нови продукти и вероятност да се направи поръчка. Тъй като променливата Customer Type е ординална, нямаме право да приложим коефициента на обикновена линейна корелация на Пирсън, който се прилага при метрични променливи величини. Имаме право да приложим коефициента на рангова корелация на Spearman. За целта от полето Correlation Coefficients махаме отметката от Пирсън и поставяме отметката в чекбокса Spearman. Потвърждаваме с OK. В IBM SPSS Statistics Viewer се появява корелационната матрица. Тя е аналогична с тази на коефициента на Пирсън, с тази разлика, че в първата колона е изписан изчисления статистически показател, е именно коефициента на рангова корелация на Spearman. По диагонала на корелационната матрица се намират коефициенти на корелация единица, които описват силата на зависимостта между променливата и себе си, както вече е ясно, тя е функционална и по тази причина коефициента на корелация е единица. Освен това, долната лява част на матрицата е симетрична на горната дясна част на матрицата, така че за целите на анализа ние ще използваме само половината от тази таблица, тази под диагонала. Във всяка една от клетките на корелационната матрица, едно под друго са изписани три стойности. Първата е стойността на коефициента на рангова корелация на Spearman, втората е равнището на значимост, което му съответства, и третата е стойността на обема на извадката, броя на наблюденията, който в случая е 200. Както се вижда, между продължителността на търговските взаимоотношения и оценката, която потребителите дават за реклама, не съществува статистически значима зависимост. Основание за това твърдение дава стойността на коефициента на корелация, която е 0,136, което говори за слаба зависимост в извадката, но той е недостоверен, тъй като равнището на значимост, което му съответства, е по-голямо от 0,05. Тоест нямаме основание да считаме, че по принцип такава зависимост съществува. Най-висока зависимост се наблюдава между продължителността на търговските взаимоотношения и вероятността да се направи поръчка. Коефициентът на корелация на Spearman е 0,577 и той е статистически значим при равнище на значимост 0,01, маркиране с две звездички в разпечатката на SPSS, а равнището на значимост, което му съответства, е по-малко от 0,01. Това означава, че между вероятността да се направи поръчка и продължителността на търговски взаимоотношения съществува значителна зависимост. Тоест, до голяма степен фирма HBAR може да разчита на своите традиционни клиенти, които имат по-продължителна търговска дейност с фирма HBAR.